3. Здравейте, аз съм Анита от Анита и днес ще ви представя нашата нова кутия "Направи си сам свещ". Кутията съдържа 2 пакета соев восък по около 400 грама. Напълно достатъчни, за да си направим 8 или 9 свещи като за начало. Прибираме ги в кутията. Следващото важно нещо, това е нашето канче, в което ще топим восъка. То може да бъде поставено директно върху котлона или може да бъде поставено в друг съд за загряване на водна баня. По принцип второто е по-препоръчително, но ако не ви се занимава, не е чак толкова зле и с директното поставяне. Имаме една бъркалка, която също е метална и съобразена с големината на нашия съд. Прибираме и това в кутията. Имаме и съчетата, в които ще си налеем свеща. Те са около 100 грамови. Разбира се, няма как да продължим и няма как да правим свещи, ако нямаме фитили. Така че добавяме 20 броя фитили. Като те са от по-тънките, може да се постави един, но аз бих препоръчала да са 2, т.е. достатъчни за нашето първоначално количество свещи. Няма как да направим ароматни свещи, ако нямаме аромати. Така че към всяка кутия ще имате и 3 аромата по 10 грама. Хайдете в кутията. Имаме държачи, 2 метални, с които да си фиксираме нашите фитили, за да не мърдат. И разбира се, двойно лепящи листчета, с които да ги залепим към съдчетата. И за финал и малко по-интересно преживяване сме приготвили и няколко красиви фигурки, с които да декорираме нашата свещ. Тъй като наближава Свети Валентин, решихме този път те да са сърчица и шоколадчета. Всеки път ще бъдат тематични. И всичко това вече е готово, за да пътува към своя първи притежател. Ето така ще изглежда вашата кутия, която ще получите по куриер от нас. А съвсем скоро очаквайте и видеоинструкция как да я използваме. До скоро от Анита!